ютубъри. Всеки пътува насам там, снима разни видеа, разправя колко е готино тук, колко е готино там, всякъде много готино. И аз затова реших аз да направя някакъв материал за едно пътуване. Мислех да е Перник, но той колегата преди мен каза всичко, което може да се каже за Перник. След това ще избера една друга дестинация. Тя не е далеч. Тя е само на 29,99 от тук, благодарение на тящите маршрутки на Уис и на Райан. Това е една държава, където има 40 думи, с които могат да кажат нещо, което аз от 40 години си го знам като макарони. Това е една държава, където изразходват повече калории, докато ръкомахат, говорейки, отколкото във фитнеса. Сигурно се сещате за къде говориме, алора, за Италия. Искам да ви питам колко от вас са били в Италия, или както казваме ние на български, колко от вас са ходили на Италия? Значи повечето ще разберат за какво говорят. А който не е ходил, след като приключи, няма да има търпение да вали на Италия и той да види. Значи това са едни хора, те са толкова сърдечни, толкова емоционални, толкова експресивни, в същото време толкова лежерни, толкова спокойни. И всичко им е през... нали. То самия им език, то каквото и да кажеш, то всичко звучи като някаква приказка, всичко звучи като някаква страхотна емоция, еуфория. Аз имам един приятел Антонио, той 15 години живее в България, говори български, добре. Обаче е запазил италианското в себе си. Една сутрин го срещам, викам, Чичо Тони, така му викаме ние, Чичо Тони, къде толкова рано в 8 сутринта? Марти, отива до магазина, да купи тоалетна хартия, че свършило тоалетна хартия, да купи домати, да купи краставици. А ти? Викам, тръгнал съм на плаж. Това е разликата между българина и италянеца. Италянецът примерно, отива на гастроентеролога да му прави колоноскопия. А българина вика, брат ми се жениш и хора в събота на сватба. Това е, значи качва се в самолет или там в летящата маршрутка, нали, качва се. Той инструктажа за безопасност при хора, дето там се разправя как се разхерметизира. Винаги съм се чул как се разхерметизира, това да не е бурканче да се разхерметизира. Ама нали, инструктажа, който самолет се разхерметизира, пада във вода. То на италиански звучи като някаква приказка. Ти нямаш търпение да разбереш какво ще стане накрая, нали, като падне най-после, нали. То едно такова говори с алора, тук под седалката жилетка, надуе, нали. Единствено усетих нотка тъга накрая, когато казват и в самолета не се пуши. Тук се натъжи това, който не разказвача на приказката. Кацаме такова на летището, гледам ги тия, нали, защото аз виждам, че са много спокойни хора, много лежерни. Обаче те не просто, те всичко правят от сърце, а най-много сърце влагат, когато ги мързи. Паспорта и контрол. Едно копче трябва да натисне и отвори да влезна в тъпата им държава. Той седе, гледаме мене, гледаме личната карта, гледаме. Но то го мързи, да го боли, мене така в понеделник не ме е мързело. Най-накрая натисна копчето, отивам рента кара да взема. Ключа трябва да ми... Един ключ трябва да го вземе, да ми го подаде. Букнали сме си ние първата цена, Fiat Panda, разбира се. Гледаме мене, гледа ключа, най-накрая събра си или подаде ми го. Викам, тия хора не бързат за никъде, те са толкова спокойни, толкова лежерни. Обаче на пътя излезели. Мама мия! Викам си, добре бе, цял ден се офлянкваш на работа. После ще ходиш се офлянкваш вкъщи. За къде бързаш, за къде караш като ненормален? Може просто ще се офлянкваш в колата. То отляво, то отдясно, скутери, камиони, мотори, всичко ти изпреварва от всякъде. Гледам кръгово. Викам, аз съм готов. Аз съм репетирал, защото всеки ми казва, като ходиш в Италия, трябва много да внимаваш. Там на кръговите е много страшно. И аз затова ходих 3 сутрини, понеже аз не ходя на работа, ама сутрин ставах 8 часа, като хората отиват на работа, се върта на руски паметник. Защото това е най-опасното кръгово, което знам. То там може да те бутне всичко, което може да те бутне изобщо в живота. То там трамваи, автобуси, камиони, от Перник оттам минава, защото има удобно по Борис трети, като ходят на работа. Влизах, излизах през всичките входове, през всичките изходи. 2 пъти щеше да му отнесе трамвая. Викам, готов съм. За какво си готов, бе? За какво си готов? То трамвая го страх там да влезе при мен на нормалници. Те влизат с 100, излизат с 200 и 3 ленти ги правят на 5 по средата, скутери. Мама мия! Всеки свирка, всеки светка, гледам пешеходна пътека, викам, ще спра, аз съм културен. Спирам да направя път на пешеходците. Зад мене 3 коли се удариха, един автобус щеше да се обърне, всички му свиркаха, осветкаха, даже пешеходеца ме напсува и пресече зад мене. Ма къде ми беше акъла, бе, да спирам на пешеходна пътека? Този човек седи там 10 минути и прави някаква сложна математическа формула, с това скорост трябва да тича, за да мине между камиони и автобуса. А то в това уравнение той има неизвестни, това са скутерите, защото те просто се появяват, ти не знаеш, че има скутери. Тук на балкона може да дойде скутер, докато си пушиш. Свикам, къде ми беше акъла, както и да е, живи и здрави, стигаме пред Airbnb-то.
стария историческия квартал там на Неапол, едни сгради от 16 от 17 век с едни гипсови такива орнаменти, отдолу дяволи, върху главите им ангели, от третия етаж Дева Мария ги гледа, всичките голи долу, цялата Библия от гипс, бе. Викам, качваме се горе в апартаментчето, то така малко не беше много функционално, това на 5 метра. Викаме, това е супер практично, особено ако отглеждаш жираф. Защото аз някак си 5 метра таван, мисля, че не ми е необходимо, нали. И биш, мали, спотих се, викам, то трафик направо ме съсипа, трябва да вземе душ. Отварям вратата на банята, чува се трясък. Първи урок по италианска архитектура. Една врата, която се отваря задължително, трябва да може да се удари в тоалетни чиния, в мивка, в биде. И дръжката трябва да може да си прищипеш ръката. Ако случайно архитекта не си е свършил работата, не е проблем, слагаш с шкаф. Но въпросът е, като отвориш вратата, тряс. По този начин разбираш, че се отвори. Влизам в банята, тя голяма колкото хола. А в единия край една душ кабина. Но то като аквариум това. И аз седя го гледам и викам как да влезна. Не, аз ще влезна. Аз ще се насапонисам и ще се хлъзна вътре, ще влезна. И после като се изкъпа, как ще излезна? И я да си се изкъпа тук на плочките, почвам да се къпа. По едно време взех да джапам до глезените, викам, няма ли сифон в тази баня? Оглеждам се, как да няма, бе? Ето го там, стърчи като перископ на подводница, те го служили на най-високата плочка. Викам, италянци, като се прави нещо, те мислят, бе. Това е един прост български майстор, къде ще го сложи този сифон? Ще го сложи долу в ниското. И какво? Ще се пълни с вода, с бокуци, ще раздясне. И след 40 години аре нов сифон. Италянеца като прави нещо, го прави за винаги. Те затова сградите им седат по 2-3 хиляди години. 40 минути попивах водата с една кърпа и изтеждах в мивката, пак си изпотих, викам, дева, кой ме кара да се къпа в четвъртък, аз съм си виновен. Няма ли тук вентилатор в тази баня, оглеждам се, няма, обаче всяка италианска баня трябва да има прозорец отварен, да влезе въздух, какво да видя? Кухнята. Значи аз съм в банята, имам прозорец и като го отворя, виждам кухнята, викам, това е гениално, бе, как не се бе сетил. Абе, викам, що просто не служите тоалетната пред хладилника и да приключим. Колкото съм се изкъпал, толкова излизам. Не мога, защото сме дошли тук да ни е хубаво, да ни е романтично, на разходка да ходим, да гледаме история, култура. Имаше една в сблъсък култура ми там едно предаване, както и да е. Излизаме ние на разходка, 40 градуса, жега, печени, мозъка ми се размоква. Няма едно дърво да застанеш на сянка. Викам, дед, имаше една студена вода. Ма то как да си купиш вода? Той нали всеки вика, те италянците не говорят английски, трябва да ми говориш на италянски. Пълни глупости. Това е мит, който сега ще разбия. Първата леля, италянка, среща ме на чист английски език, я питам, супермаркет. И тя на още по-чист ми отговаря, алора, супермаркет. Лев. Кой не говори английски, бе? Лев, това е супермаркета, взимаме студена вода, докато излеземе, тя достигна някаква точка на кипене. Върва си аз, 40 градуса, печено отгоре. Жега, мозъка ми се размеква, пия топла вода, да може отвътре да ми стане топло и вече почвам да чувам ангелски хор, викам, това ангелите от сградите ли пеят или вече се пренасям на другото измерение, ще пукна хора, умирам там. И по едно време точно така се улюлявам вече и сянка, прохлада, студени капки вода ме плискат в лицето и си викам, боже, тия италянци, те за всичко са помислили, какво е това гениално изобретение, бе? Дигам глава да видя какво е това нещо, което ме разхлажда, а то е една баба постира на един от тия старите простори над пътя. Един голям бял чершаф, ма то нито беше бял, нито беше чершаф, ама ме разхлади. Италянското пране, то навсякъде. Така поосвестних се малко и в края на улицата замък, защото в края на всяка италянска улица трябва да има замък. Отиваме ние, викам, дай ще влеземе тук, хем култура ще видиме, хем ще се разхладиме вътре, да ни бъде хубаво. Отиваме на входа и там срещу мен една друга леля италянка седи и ме гледа. И вика, въпросително така ме поглежда. Тикет! Викам, госпожо, много се извинявам, ама в държавата, от която идваме, не се продават билети за този замък. Откъде може да си купим? Тикет лев? Трябваше да се сета. Тръгнахме на лев, обикаляхме, стигаме да купим билет, познайте къде се продават билети. На изхода. Съвсем логично. Купуваме 2 билета по 20 евро. Ме заболе сърцето. Така връщаме се по жегата вече със сетни сили, подаваме, подготвени вече, връщаме се при първата. Носиме 2 билета. Подаваме ги и тя ни вика, sorry, close.
Ама как просто? Ние тук бехме преди 10 минути, ти ни прати, ние ходихме. Sorry, close, а то какво се оказа? Те понеделник и четвъртък затварят по-рано, вторник и петък отварят по-късно. Сряда работят, ама само ако е четно. Ама ако е двуцифрено ги бъркат кога е четно и кога е нечетно, пак не работят. Абе не са по работата. Както и да е, продадохме билетите на някаква двойка англичани, даже взехме им по 5 евро горница. Това като си седнахме на едно китно неаполитанско парче, на една китна неаполитанска уличка под едно шарено неаполитанско пране на сянка. Това като изпихме 2 кани вино, викаме за това ги бива италянците, те са по живота, да си седне, да си хапне, да си пине, да му бъде хубаво. И ще завърша с 2 съвета. Нали, това беше моето приключение, но искам много важно, тук това искам внимателно да ме чуете, който ще ходи в Италия. Ако сте в Италия и шофирате, хора, никога, по никакъв начин, за нищо на света, не пускате мигач. В момента, в който пуснете мигач, те ви разбират, че сте туристи, ще ви съсипат. Светофар, зелено, жълто, червено, това са просто цветове, значи то се тълкува. Или може да минеш, или не може да минеш. То се тълкува последния начин. Значи зелено газ, жълто газ и клаксон. Червено газ, клаксон, фарове с готовност за спиране. Ако сте в Италия и сте пешеходци, това е още по-важно. Никога за нищо на света не пресичате на пешеходна пътека. Значи пресичате се преди нея, след нея, никога на. Ще ви надушат, че сте туристи, ще ви съсипат. Алора, това беше всичко от мен, благодаря ви.